А, хора, аз съм просто учителен БГ. И с мен е Да, August още моя 35. хак. И днес ще играем на Терария. Това е трети епизод. Че може да си взимам кръв. Дай ми нещо. И миналия път играем с един мод. Може да направим ревю на мода. Какъв мод е? Онзи мод. Къде Ти е? остана с сайта ми ти. На мода. Я ми дай крилата, моля. Ще ми дадеш ли? Ще ми дадеш ли крилата? Ето, хвърлям ти ги, стой. Не бе, това е бомба! Това е бомба, моля се, ще ми ги дадеш ли де? Моля, дай ми крилата, аз дай кръв не мога да ти взимам. Айде, моля се. Какво е? Аз нямам други крава, ще ги дам, бе. Тата няма в мене крива. Имаш. Къде са? Ето ги. Няма ти ги дам. Дай ми бронята, де. Добре, пусни си ти хака, бе. Вземи си ги с хака. Добре, трябва да изкарам с Няма, ще я върс на един цар скелет. Ами аз трябва да изпусна хака. Абе, не трябва хака, бе. Моля се. Айде, бе. Тръгвай. Хил, тя по-високо от облаците. Как да дойда, като само падам в мини. Нямаше как да взема. Айде, Динго, искам да се пусна хака. Моля. Ще изкарам да се пусна хака. Чакай, бе. Да фак, бе. Няма да се самоубиеш. Айде! Пускам се мода. Айде, майка ти. Чули, пускам се мода. Хубаво. Ще изкарам. Добре, давай. Чукай. От тук. Ще изкара. Хора. Добре, върнахме се. Върнахме се, хора. Сега да те... Чакай. Аз трябва да си махна това. Аре, тук не мога да Трябва да скляпна меч. Меч е много важен. Чакай да къде си. Меч. Аз си съм спуснал правилно. Тъпанара, какво правиш, бе? Аз ли? Ти, буклук. Какво? Какво направи, като сте бомби да го фърляш? Аз не съм, аз нямам. Аз изправил съм PvP да им мачкаш. Ох, нямам съм това тъпото нещо. Ето го. Все пак нямам айрана. Имам. Айде, бе. Докъде ли са? Да се крафна само меч. Не, без меч мога. Нали имам брадва и лък. Идвам. Обаче аз нямам бомбиш, ти имаш. Как да си направя чест, ако си не направи нещо. Искаш да направя такова, бе. Много оръжие. Майка чева. Това трети епизод ли е? Да. Как така, бе? Трябва да се пусна другия мод. В това нямам нищо яко. Айде, бе. Тар скелет му уби. Пак се върна, бе. Ти крафташ ли, бе? Аз се бия с цар скелет. От нас Гошо ми крафтва. Ще си направя меч. Ти искаш да те направя меч или там нещо друго? Аз фърнам пиратски. Не, бе. Меч, лък. Не, бе. Поша. Броня! Не ти имаш. Бе, кома би? Нещо напада. Айс! Такова слаймови.
Ай, спомням. Какви сте работи ще му трепят? И най-дуно да ги трепя. Да ти дам ли меча? Или лошо? Не. Ай, тапанар! Опа. Я с конско тако. Еми. Пуснал съм PvP. PvP. Опа. За малко да си свърля това. Айде бе, тук не мога ще сега едва да го бах педераса. И аз си го усетих, аз красвах работи. То пък дойде. То спеде раз. Сега няма да помня. Знаеш какво е? Да излиза да си пусна мода за луно и за Не. сърцата. Да го призовем отвънка, чакай, ева да отидем. То след тъмно аз мога да го призова. Да бе, сега чакай да отидем, бе. Това ще бъде нещо, де рекламираме мода. Как му отва? Не да е хака един мода. Аз да знам как се казва. Чак, мъркам да е, бе. Да Трябва седнах да тук от рекламирам. тия дупки. Извън кръвките отивам да го пускам. Ти къде си, бе? Аз се стрелям с якия лък. Огнен лък. Убих ги, много съм добър. Не бе, да факел. Зомби! Зомбич! Бумбич! Бумбич! Да го призовавам ли? Ама къде ева не ги фърли тук, бе, педерас. Ти къде си? Чакай, бе. Къде е зомбито? What? Чакай, не го призвай, седо. Dungeon Guardian. Някакъв човек умрал тук. Не! Зомбич! Зомбич! Бе, спри, бе, майка, че е балка за прилеп с тебе. Че... Това сега антиптици. Ай, тук съм, приливай го. Ето го! Ча! Не. О, аз ще го убия. Аз ще му убия едната ръка. Много кръв му взимам. Върни се ръцете. Ай, какви сте тъпи птици, бе? Получавам кръва да мога да се фърча в небето. Айко главата му, това е трудно за убиване. Той има фана, има метна. А те да му умре ръката, едната вече му умре. С лъка. С лъка. Едва да ще го направя. Ча, с брадичката. Най-ново да взема да усека някакво дърво. Взимам по 40 крав на един удар. Той едва ми взима така. Не, умря му ръката, само главата му остана. Ай, не удря мене, простак. Той ме кара да те удрям, той има бута. И аз тебе те удрям, защото той има бута. Айде, нямам батерия. И сега ще свърши сега. Тече му кръв от главата. Айде, аз не мога да се измъкна. Убих го! Свършим ли клипа? Да. Хубаво, това ще е хора. Хареси клипов, да бъде Това беше коментар. реклама на мода. Каква реклама, бе? Няма. Казах, че в този мод е много яко. Арена ПВП. Не! Чакай да ти фърлям меч. И да... Айде бе! Фърлям си меч и ти ме опит да ми го вземеш.
чак няма място. Фъгли си не. Сега ще го вземеш. А, не, аз ще се крана. Върни ми меча! Върни ми меча! Той не е в мене. След като дойда, че ще му го вземеш. Това е хора. О, звездички по пътя виждам. Абонирайте, ако не сте се абонирали, харесайте, пуснете по един коментар. И чао, чао. Кажи нещо. Чао!